Тази година наистина беше много успешна за нас. Благодарение на, смятам така, една доста добра организация, доколкото можехме. Едно сравнително по-добро финансиране. Защо един комплекс от условия. И разбира се, тази година вече изкласиха резултатите, които се подготвяха и за които се работеше през последните години, за което аз искам да благодаря на Ивайло Водинов и на нашите шампиони. И да се надяваме, че следващата година, както каза Ева, ще бъде още по-успешна. Аз смятам, че имам шанс. Аз го смятам това от много време. Но дори да не успея, защото конкуренцията е голяма, има още турнири, имаме още една година, още една възможност. Това по никакъв начин няма да се, няма да попречи на усилията ми. Ще направя всичко възможно да успея още тази година да го спечеля. Но има конкуренция и няма да е лесно. Като цяло и преди тези състезания, които казахте, приоритет е да подобряваме постоянно формата и да показваме все повече качества на следващите състезания. Аз искам да използвам случая да благодаря на, че започна с личен ми тренер Ивайло Водинов, който има огромен процент, ако мога така да го кажа, за всичките усилия, защото един състезател, колкото и желание, колкото и тренировки да провежда, сам не може да стигне до абсолютно никъде. Както искам да благодаря на цялата федерация по фехтовка, в частност нашата президентка Величка Христова, защото като вътрешен човек ви казвам, че по време на тренировъчния процес се усеща, но усеща се друга атмосфера. Просто явно намерихме правилните начини и неща да се получат и се радвам за, че толкова добре се синхронизират федерацията с Министерството и нашия клуб. И като цяло съм много благодарен на всички, които мислят с добро за фехтовката и дават всичко за нейното развитие. Мисля, че една успешна година ще измине за българската фехтовка. Тя не е изминала, защото имаме още състезания. И то не е малко. 4 състезания предстоят само до края на годината. Включително и точно преди Коледа. Доволен съм от тази година, защото направихме прогрес, направихме крачка напред, може би повече, и показахме, че можем. Вие ни повярвахте, хората ни повярваха и това ни дава още повече желание да се постараем за следващата година. Това, което, освен Олимпиадата, което доста говорихме, това, което в момента Йоана Илиева прави, мисля, че е много голямо предизвикателство за нас. Защото конкуренцията, както каза, тя е голяма. Над 400 състезателки се борят. В момента с последното първо място в София, с последния кръг от Европейската купа, тя излезе начело в световната ранглиста и европейската, след нея и европейската и световната шампионка са след нея. На малко точки, разбира се, но са след нея. И имаме още 4 турнира. Финалният турнир винаги завършва с европейското първенство, което сме домакини в Пловдив, което също влиза в ранглистата с коефициент двойка даже. И се надяваме, че и в България ще ни помогнат стените да завършим и да спечелим цялата европейска купа, което ще е отново признание, че сме най-добри в Европа на тази възраст. Ние европейска купа спечелихме преди 5 години, мисля, с Любослав Бурнев, мисля, че помните. Тогава се мислихме, че някои казаха, че с късмет, някои не, но сега, що ми имаме шанс да го повторим, мисля, че е добре. Продължаваме с Панчо Пасков напред и с неговите целият отбор мъжки. Предстоят ни световни купи, опит за влизане в топ 50 или в топ 40 още по-добре. И имаме 52, вече в 52-ри в световната ранглиста, качи още 5 места. И заминаваме след 2 седмици в Унгария на много силен гран при турнир. С участието на 240 човека са заявките. И се надявам там да покажем отново добър резултат. На всички и накрая групово да групово да ти малко на там. Ето запомнете това момиче. И това е момче. И още други, които идват с тях. Така ще.
разбира се, нашия герой, тренера на националния отбор. Честито. Така и сега ще ви помоля всички заедно, госпожа Христева, да позирате. Може ли само да минете тук в страни, за да микрофоните да не ви преместят? Ето да ви.